В лятото на 2012-та настъпи времето за епизод последен от този сезон на проекта «Новите досиета». Аз съм София Дзавела. Всяка седмица ви представях дайджест новините на новите досиета с факти, мистерии и феномени от човешкия свят с нечовешко присъствие. Разказах ви десетки истории на личности, намерили център за душата си в света на парапсихологията, теософията, квантовата физика и метафизика. И още, тук отварях досиетата на брилянтни световни умове, които доказват езотеричните идеи с дързостта на научните си аргументи, като създават съвсем нови клонове на науката. Участниците гостували за първи път в ефира на България и Източна Европа. Много от тях са свои собствени институти. И тъкмо в ефира на ТВ7 и новите досиета те уточниха представата си за България. Господин Холтън, как обяснявате промяната в температурата, когато има присъствие на дух? Ще споделя една моя теория. Представете си духовната енергия като мъртвешко присъствие, студена енергия. Духовете достигат до определено място посредством мисълта си. Когато искат да отидат някъде, те вече се виждат на съответното място. Когато сте в стаята и духът мисли за вас, той изпълва с присъствието си цялата стая. Разширява съзнанието си, като прави стаята достъпна за него. И когато той развива идеята за атмосферата в стаята, тогава започва да се усеща понижаване на температурата. В Америка ми се случи пък тя да се повиши с цели 20 градуса, но това става рядко. Но иначе промяната в температурата се дължи на това, че чувстваме тяхната аура, тяхното присъствие. Описаният от Платон в Тимей и Крити митичен остров с пръстеновидна форма беше началната точка на моята идея за космическа станция. За мен не е случайно, че историята за Атлантида се появява тъкмо в диалога Тимей, в който се говори за сътворяването на космоса, за световната душа, разпъната под формата на буквата Хи, с двата кръга, един по-голям и един по-малък, задвижвани от противоположни сили. Буквата Хи символизира двете основни спици на пръста на колело. Затова първо е създаден големият пръстен, а после по-малкият, свързан с другия. Кой е най-важният елемент в теорията за квантовата природа на подсъзнанието, когато говорим за регресивна терапия? Това е едно от най-големите открития на нашата епоха, което показва преди всичко, че няма минало, настояще и бъдеще, че те се случват едновременно. Знаем, че душата ни оцелява след смъртта, а съзнанието, което оцелява, се обединява с едно друго свръхсъзнание. Аз бих казал, този човек, който е дошъл при мен и е изживял нещо, което прилича на минал живот, е наблюдател на сцени, които са го разтърсили. Тази опитност му е помогнала да се избави от блокаж, да намери отново пътя си в живота, сред семейството си. Това е регресията. Материализацията е много ясна и е най-доброто доказателство за съществуването на отвъдния живот. Когато за първи път започнах с Дейвид Томсън преди 6 години, ние го изследвахме внимателно и знаех, че не е мошенник. Някои от американските скептици на източното крайбрежие казаха: «Това не се случва». Аз им казах: «Ще съм щастлив да ви дам 5000 долара, ако можете да докажете, че има измама, или пък ако можете да повторите това, което правим ние». И така им запуших устите. Според мен някои хора имат повече ектоплазма, като Томпсън, и поради този факт могат да понижават вибрациите си, за да могат да се откъснат по-добре от усещането за физическото си тяло. Като говорим за нелокалното съзнание, можем ли да изпращаме мисли за изцеление към миналото на някой човек и те да действат ретрокаузално? Да, това е един също много добър въпрос, като всичките ви въпроси. Отговорът на този въпрос е, че доктор Да Винчи
е извършил много добре планиран и много строго контролиран експеримент, в който той изпраща мисли за изцеление към хора назад във времето. И тези хора са имали инфекция на кръвта. Той открил, че тези, които са приели насочената целебна мисъл към тях от бъдещето към миналото, са имали много по-добър медицински резултат, отколкото хората, които са били контролирани да не получат тези мисли. Това, което знаем от тази ретрокаузалност, е, че не можем да отидем в миналото и да го променим. А това, което може да се направи, е да се върнем към миналото, когато е било настояще, и да го накараме да се развие по конкретен начин. Вярвате ли в конспирацията, ръководена от 13-те кръвни линии, 13-те семейства, чиято цел е създаването на единно световно правителство? Смятам, че има организирано зло на планетата. Не знам какво точно е то. Със сигурност не е само представата за няколко седящи алчни европейци на кула от слонова кост. Става дума за организирана група. Вижте какво прави генното инженерство. Има някаква сила там, която се опитва да манипулира нашето ДНК, целият човешки род. И да, отворен съм към идеята, че това зло могат да бъдат и рептилите. Бях впечатлена от фактите, които описва шведския неврохирург Лейф Сауфорд, като резултат от експеримента му с плъхове и излагането им на радиация от мобилен телефон. Изводът бил: 2 минути разговор по мобилен телефон разрушават кръвно-мозъчната бариера, а 2 часа водят до трайното й увреждане. А как можем да свържем вашите изследвания за болестта на Алцхаймер с опитите на Сауфорд? Очевидно е ясно, че подобни увреждания съществуват в резултат на въздействието на електромагнитните полета, създадени от човека. И в бъдеще предстои да стане ясно колко те са непоправими. Аз съм изследвал болестта на Алцхаймер от статистическа гледна точка и мога да кажа, че има увеличение на смъртността през годините на масово използване на мобилните технологии. Мисля, че това е много важно, защото когато променяш средата често, смъртността е първата реакция на това, тъй като променяш фактори, които поддържат човека жив. Лесно е да си представим, че няма такова нещо като свободна воля. Хората през 19 век, например, са имали представа за една механична вселена, където всичко е било въпрос на взаимодействие между различни колела, клапани, свързани с една вселена, работеща по часовник. Така е трудно да си представи човек откъде идва свободната воля. А аз мисля, че тя е нещо естествено, ако позволите да съществува случайността, защото не е възможно да се предсказва всичко. Ние всъщност не можем да предскажем със сигурност нищо от нивото на една индивидуална квантова частица. А какви са най-новите елементи около сведенията, че специалисти на ЦРУ по дистанционно виждане са стигнали до заключението, че житните кръгове са знакови станции, използвани от различни извънземни цивилизации, и всъщност те не са насочени към нас? По времето, когато този проект беше стартиран от ЦРУ, бях в контакт с някои от специалистите и те ми казаха същото, което вие съвсем точно заявихте. Посочиха, че си сътрудничат успешно с 11 специалисти по дистанционно виждане. И ако ние използваме табелки по пътя, то извънземните си служат с феномена като начин да контактуват с друга цивилизация и посланията не са насочени към нас. Имах втора възможност да дискутирам този резултат от изследването, след като прекарах известно време с полковник Филип Корсол, военен съветник на президента Айзенхауер. Ние имахме среща, на която дискутирахме тайните на НЛО и се надявахме да предизвикаме интереса на ООН към това и правителствата да разсекретят тайните досиета по темата. Корсол ми каза, че знае за доклади, свързани с житните кръгове от края на 50-те, началото на 60-те, изготвени за Белия дом. И още по това време за източник на феномена е считан извънземен разум. Статия на доктор Нелсън Ли и Шмидт се напомня за отнасящите се към съня халюцинации преди заспиване, хипногогически и хипнопомпни при събуждане. В тези ситуации човек се чувства буден, но чува и вижда неща, които изглеждат реални, после пък преценява като нереални. Ако това е така, убедени ли сме, че виденията на пациентите при процедурата за общуване с починали близки не са халюцинации? Има няколко независими потвърждения на резултатите, които сме постигнали с пациентите в моя кабинет. Наскоро имах едно потвърждение от жена, правила ADC сеанс, по време на който вижда приятел на баща й, който се е самоубил. Тя знаеше, че той се обадил на 911 и е съобщил, че е стрелял срещу себе си. По време на сеанса
Жената го попита дали съжалява за това, което е направил. И той отговорил не. Това беше доста объркващо за нея. Но по-късно говори с баща си и откри, че приятелят му наистина се обаждал на 911 преди да се застреля. Искал е хората да знаят къде да намерят тялото му. Съдейки по нашия опит, отговорът е категорично не. Това не е халюцинация. Халюцинациите често са много объркващи. Това, което изпитваме по време на ADC, е много ясно и директно. И много оздравително. Понякога, след халюцинация, човек си казва, иска ми се това да не го бях изпитвал. При ADC не е така. Участвал съм в много телевизионни предавания по света за последните 30 години, но вашето е първото за Източна Европа. За мен е чест и привилегия и ви благодаря. И аз се насладих на това интервю. Ще помня дълго гостуването си тук. Бях повече от щастлив да бъда с вас тук, София. Повече от щастлив. Беше много интересно. Трябва да ви призная, че сте много добър интервюиращ. Интервюто с вас е първото, което давам в България. Отлични въпроси. Пожелавам на зрителите ви най-щастлив живот. Аз съм смаян от проучването, което сте направили, София. И въпросите, които бяха възхитителни. Казах си, Боже мой, не съм свикнал с такава дълбочина на въпросите. Бяха страхотни. Това бяха първите 10 световни личности, гостували в новите досиета. Останете с епизод 37 и след рекламите, заради важността на емоцията, която споделихме заедно. Единственото нещо, което можеш да получиш само срещу това, което имаш. Новите досиета продължават. В това издание ви припомням как гърмят идеите на хора с тайнствено и дълго бъдеще заради тайнственото си и дълго минало. Най-вдъхновяващите прозрения, споделени в ефира на новите досиета и ТВ7, за първи път в ефира на България и Източна Европа от 20 учени изследователи на новата епоха. Нека да си припомним и останалите 10 от тях. Затова е важно да се опитаме да разберем природата на паранормалните способности. Какво правят, когато не крещят, за да привлекат вниманието ни? Ако се върна на случая с дамата Златно листо, начинът по който смятам, че те може да действат подсъзнателно е следният. Тази жена, Кейти, дамата Златно листо, беше като посредник за активността на полтергайст в много аспекти. Общоприетото мнение за случаите на полтергайст е, че негов медиатор е някой със сериозни емоционални проблеми, който не може да ги преодолее и да се справи с тези си емоции чрез традиционните методи. Обикновено това са тинейджери или подрастващи. Бракът, разбира се, също е почва за появата на емоционални проблеми. И Кейти не знаеше, че има някакви психокинетични способности, докато не се омъжи за втория си съпруг и бракът и стана проблемен. В първите дни на този брак, случаите на полтергайст, които Кейти преживява, са просто факти. Движение на предмети, появяване и изчезване. И един ден от нищото изникват прибори, нож и вилица. Съпругът на Кейти казва, какъв е смисълът, ако това не са пари? И два дена по-късно, тялото на Кейти започва да се покрива с нещо, което прилича на златни фолиеви листа. Така че, мисля, че това е нивото, на което много от паранормалните способности действат. И затова е важно да наблюдаваме нещастните хора. След толкова много години на изучаване на сведенията за живота преди раждането и сравнявайки данните с други изследователи, мисля, че е правилно да се каже, че вече разполагаме с типични модели на пренатални преживявания. Регресивните терапевти са убедени, че психологическата травма, която душата е получила по време на отминало прераждане, може да бъде пренасена в следващия живот. Защо душата избира да пътува с едни и същи психологически характеристики и смятате ли, че ние повтаряме една и съща тема на живота през вековете? Това е един много, много добър въпрос, София.
И ако ми позволите, преди да отговоря, да ви представя английското издание на книгата, която разкрива истинското значение на плана, който душата има преди да се роди. Много хора са имали преживявания, които ги карат да развият определени чувства или вярвания по време на своите минали животи. Едно често срещано чувство е усещането за собствената ни ценност. Някои чувстват, че са непотребни или безсилни. Ако душата на човек е имала минал живот, в който е развила чувството за непотребност или безсилие, много често това чувство се връща в тялото отново по време на друго прераждане. Не за да имате още други преживявания, които да потвърдят това, а за да се умеете да излекувате тези чувства. Важно е да се знае, че начинът, по който възприемаме света, е огледален на начина, по който се чувстваме отвътре или на това, което чувстваме на подсъзнателно ниво. Така че, ако човек е душа, която се чувства безсилна и непотребна и пренесе тази енергия в тялото си при следващото си идване на Земята, тогава той ще прояви това в преживявания, които потвърждават, че е тъкмо такъв. Всеки мой ден започва така. Аз съм обичан, аз съм обичан, аз съм обичан. Защото това, което идва от сърцето, добавя много допълнителна енергия към мозъка. Възползвайте се от силата на сърцето. Доказано е, че сърцето генерира 60 пъти повече енергия от мозъка. И ако чувствате нещо в сърцето си, това е любовта. И ако признателността и благодарността заемат най-голямо място в сърцето ви, то тогава вече изпращате 60 пъти по-мощна енергия от тази на мозъка. Това е нещо много специално, да изпращате и насочвате тази енергия. Аз попаднах на сенческите хора инцидентно през 91-ва. И една такава същност преследваше мой приятел. Нямах представа какво точно виждам по това време. Обяснявах това на негови приятели и близки, а те ми казват: «А, не знаем какво е това. Те го следят от дете». И после, 3 години по-късно, това присъствие се прояви пред мен. Директно и неочаквано. Аз го разпознах и знаех, че това е сенчестата същност, която преследва моя приятел. Така че, бидейки това, което съм, не се срамувам да говоря за това присъствие. Не знаех как да го наричам и им дадох името «сенчести хора». Така терминът започна да се препредава по целия свят. Всеки започна да нарича тези същности тъкмо «сенчести хора». Смятам, че няма свръхестествен елемент, защото теологически той е невъзможен. Защо Господ ще иска да си играе с хората? Защо не спира войните? Защо не спира омразата между хората? Но това, което Той прави, то е религиозно и е добро представление, както казах в началото. Защото ако човек гледа пиеса или опера и това го промени, ще почувства трансформацията. Ще плаче, ако е трагично на сцената. Ще преживее всичко това дълбоко в себе си. И това ще е истинско преживяване. Но в същото време то е изкуство, преструвка. Личността на стигматика просто отговаря на своето разбиране за Бог по този начин. Това преживяване може да е от полза за много хора, но това не е дело на Бог, извършено върху тази личност. Действително, по време на лечението по духовен път, единственият обмен е мисълта, нали, онова слово, което строи от същността на пациента и моята. Защото, както казахте, че човек е светлина, Бог е светлина, всичко е светлина, всичко е изградено от атомите на елементите. Ние се явяваме сътворци, искаме или не искаме, на Вселената и на нещата в нея. И нашата мисъл, която по-дирек предполага, че е сила, всъщност е сила. Вие принадлежите към авторитетна група изследователи от ръста на Греъм Ханкок, на археоастронома Джорджо де Сантилана, за да спомена някои. И всички вие сте съгласни, че явлението прецесия на равноденствената точка оказва огромно въздействие върху еволюцията и инволюцията на цивилизациите през времето. Подходящо ли би било в целия процес на митологична компаративистика в изследването на явлението да прибавим и теософските идеи на Рудолф Штайнер върху космическите цикли и, разбира се, космологията на мадам Блаватска, идеята за 7-те коренни раси? Ние знаем за 3 движения на Земята. Първото е въртенето около оста, което причинява настъпването на деня и нощта, преминаването от подсъзнателно към съзнателно състояние, когато спим и се събуждаме. Следващото небесно движение на Земята е около Слънцето, което е отговорно за настъпването на сезоните.
Затова, ако има трето движение, наречено прецесия на равноденствията, човек може да си представи какво дълбоко въздействие би имало то. И то отнема около 24 000 години, не просто една година или един ден. И според древните култури, тъкмо то е отговорно за издигането и рухването на една цивилизация. Така че, да, аз съм съгласен с това, което много други са написали за значението на прецесията. Според проучвания, 200 болести са свързани с неправилното дишане и с хипервентилацията. При нея човек диша по-бързо, отколкото се нуждае в даден момент. И тези между 12 и 17 вдишвания в минута във фаза на покой са описани така по учебник. Не знам кой е преценил така, но при всеки, който е учил чикунг, при специалист по чикунг, който е учил йога, медитация, при всеки, който е култивирал ума и тялото си, дишането е много по-бавно. Знам, че сте получавали така наречените фантомни обаждания през онази нощ, когато се случва нещастието, и медиумът Робърт Браун ви е казал, че те се случват само в щатите, заради надписа на монетата, която може да се използва за обаждане от уличен телефон. Но това съвсем не е така. Фантомните обаждания могат да се случват навсякъде по света, наяве и на сън. И анализите на това явление показват, че починалите, когато се обаждат по телефона на сън или наяве, споменават за аноним личности, които наричат те, и наблягат на това, че остава малко време за разговор, както и че разговора по принцип не е желателен. И още нещо. Рингтонът звучи необичайно или равно. Забелязахте ли и вие подобно нещо? Пожарът беше в четвъртък през нощта. Ние не получихме никакво обаждане от Ники въобще, нито от официални лица. Докато изведнъж в понеделник телефонът на съпругата ми звънна и на екрана пишеше «Ники». И аз веднага се втурнах да отговоря. Мина ми през ума, че може би е успял да се измъкне от пожара навън, че е вероятно да има амнезия, че се скита наоколо. Обадих се на телефонната компания, която да проследи обаждането, и после получих следващи обаждания в 12:03 през нощта, но пак нямаше никой на отсрещната страна. Когато вдигнах, помислих, че е спасителната група, която е намерила телефона на Ники и се опитва да разбере на кого принадлежи. През онази нощ ни уведомиха лично, че Ники е починал. И два дни по-късно получихме единственото нещо, което е останало от него – мобилния му апарат. И той не работеше, защото е пострадал от пожара и водата при гасенето. Това означава, че Ники ни се обаждал по този свръхестествен начин, за да ни уведоми, че повече няма какво да очакваме. Споменахте за овоида. Кастанеда казва в изкуството на сънуването, че събирателната точка може да бъде изместена извън светещия овоид в енергийните нишки на Вселената, и чрез дисциплина е възможно да се култивира в сънищата систематичното преместване на събирателната точка. Как вие постигнахте тази дисциплина, за да проникнете в измеренията на Вселената, защото повечето автори разказват не как са го постигнали, а какво виждат след като го постигнат? Ние споменахме за това, че много хора минават спонтанно през преживяване извън тялото. Те се чувстват като в нокдаун. Нещо сякаш ги блъска и те се понасят леки като перо над тялото си, поглеждат надолу към него. Това може да се случи и по време на операция, по време на преживяване на прага на смъртта. И когато пишех разговори с съновния наставник, аз живеех в планината. Случи се така, че веднъж снегът беше отцепил къщата от всякъде. И мислех за Кастанеда, за Ани Безант, опитвах се всячески да остана жив, палех свещи. Един ден просто паднах на леглото и усетих нещо под раменете в долната част на гърба, това, което се нарича събирателна точка. Тогава напуснах тялото си и си казах, това е страхотно. После, разбира се, дойдоха и всички тези въпроси, знам ли къде отивам, ще се върна ли, няма ли да се загубя извън тялото си. И се върнах в него и си казах, не, ще се науча да контролирам всичко това. Благодаря ви за това блестящо интервю и въпросите. Благодаря и аз. Вие задавате въпроси, които никой друг преди това не ми е задавал. Вие сте прекрасен интервюиращ. Това, което остава да направите, е да прекусите планините и да дойдете при мен в Хемпшир, по което време ви се прииска, София. Това, което излъчвате, доказва, че животът е магичен. I've enjoyed it very much. И аз се насладих на интервюто по тази удивителна тема. Изпълнихте ме с трепет, че ме поканихте. Моята съпруга стои тук до мен, нямахме търпение да дойде този момент и искахме да ви благодарим от сърце.
София, благодаря, че ме поканихте във вашето шоу. Наистина оценявам жеста ви, защото бях очарован да говоря с вас. Трябва да кажа на Джейсън Мартел, който е една от звездите в извънземните в древността на History Channel, да участва във вашето шоу и да отговори на въпросите ви. Вие задавате знаменити въпроси и се надявам скоро пак да ви видя. Тук затварям този сезон на поредицата «Новите досиета», предаването за тайнството на живота и Вселената, за идеите на новата епоха, станало възможно благодарение на TV7. При всичкото това време получих множество ваши писма, свидетелство за вашата проницателност, както и подкрепата на около 2600 души във Фейсбук. Благодаря на всички тях, които изумиха себе си и боговете с осъзнаването, че животът на човек се разбива непрекъснато от нещата, които живеят в ума на тъмно. И така, аз и колегите Александър Петров, Виолета Драганова, Станислав Терзиев и всички останали приятели от TV7 ви оставяме в лятото на 2012-та с вярата, че утре никога не умира. Finis origine pendet. Краят зависи от началото.